Здравейте всички! Днес е много специален повод. Aesthetic by Science стана на точно една година. От 1 август миналата година започнахме да работим в тази формулировка. С Стан се запознахме април месец. От нея няколко месеца да започнем да се навием един друг, да започнем сайт заедно. И още няколко месеца след това да напишем статиите, да направим сайта и да го стартираме декември. През тази една година получихме толкова много мили съобщения, толкова хора ни окоръжих, когато бяхме точно на ето толкова да се откажем, че ние реално решихме да направим една изненада и да поговорим малко за бъдещето на Aesthetic by Science, за което ще ви сподели повече Стан. Изненадата в случая е, имаме нов партньор, в смисъл прибавя нов партньор към екипа на Aesthetic by Science, като този партньор е Ричард Бел. Малко повече за Ричард Бел, той е завършил, така, той е дясната страна, дясната ръка на Мено Хенсонас. А Мено Хенсонас е човека, при който Никола Томов е изкарал своят курс, така че ще имат доста неща, които може да научите от Ричард и наистина едно много добро допълнение към нашия екип. Ричард беше мой треньор, както много хора може би са разбрали. То всъщност все още е настоящият ми треньор. Помогна и с Краси, особено в последните седмици преди неговата фотосесия. И като цяло той е изключително четен, знаецки много, все пак работи нон-стоп с мен. Това, което може да очаквате, са редица промени, свързани с организацията на Aesthetic by Science. Общо взето става въпрос за страницата, която ще бъде изцяло на английски език, но ще бъде преведена естествено и на български. Тоест всички статии ще превеждаме от български на английски и обратното. А за Facebook страниците ще ви разкажа Стан. Facebook страниците, моята страница си остава на български език и общо за това ще съм лицето на Aesthetic by Science за България. Но нашата официална страница във Facebook преминава напълно на английски език. Така че ще може да ни следите от две места, но всъщност всичко, което го има в страницата на Aesthetic by Science, ще го има и в моята страница. Така че ще се припокриват. Целта реално е да ви предоставим още по-добра информация. Когато направим всичко на английски, ще можем да поканим много световни експерти, като Алан Арагон, Брад Шоенфилд, Грег Нъкълс, Мено Хенсълманс и който още сетите, който се съгласи се пак да участва, но се надяваме, че ще успеем да ги убедим. По-скоро ще им спамим имейлите доста сериозно. Като и те, след това тези подкасти да бъдат транскриптирани на български език и да се получи и статия за хората, които предпочитат да четат информацията на български език. Така че общото това е от нас. Има малка преорганизация, но все пак си говорим за бъдещето, така че Стан, защо не им кажеш какво ще случи в тази седмица? През тази седмица очаквайте първо ново видео за тренировка C. Ще отида до София и заедно с Никола ще заснемем тренировка C. Също така очаквайте и нова статия в нашия сайт, която нали ще е все още на български език. И също така доста хора ми пишат за тези тениски и коучинг. Да, тениски ще има, ще ги пусна на пазара, вече сме регистрирали нашата фирма. Така че очаквайте тениски, нови тениски, плотници и като цяло много нови продукти, които ще направим, ще може да си закупите. Тъй като наистина проявявате доста голям интерес, за което наистина много се радваме. Забравяйте да спомена, че Ричард, като казвам, че е част от екипа, той ще прави абсолютно всичко, което и ние ще правим. В смисъл, той ще си пише статии, също ще прави видеа за вас. Просто ние предполагам, че ги превеждаме на български. Така че аз също така, той ще може да се възползвате от неговите тренерски услуги. Защото абсолютно част от екипа. Видеа, коучинг, абсолютно всичко статии. И това е за сега от нас. И когато стания предвид много продукти и няма предвид вест, телешоп, всъщност няма да чак толкова много. Просто някои хора искат тениски, други искат потници и дори нямахме чак такава идея да правим такива неща, освен за нас, но тъй като много хора проявиха интерес, много скоро ще може да си ги закупите. Това са наистина последните думи, това, което аз мога да кажа е, ако искате ни подкрепите, ако ви харесва това, което правим, моля харесате това видео в Facebook, в YouTube, коментирайте, шернете, споделете с всички хора от най-добри ви приятел, от баба ви, следете ни в Snapchat, в Instagram, абсолютно навсякъде.
Всеки лайк ни помага, всеки шер ни помага още повече, натъхва ни да продължаваме напред и общо взето това е. Наистина нуждаем се от вашата подкрепа все повече и повече. А пък ние ще правим всичко възможно да ви предоставим всичката информация, която ще е полезна за вас, ще ви помогнем да направите етикия деца. Добре, трисепс. Малко те изгубихме, май. Що е? Нещо се пребанят ти. Ай, спирам го и ще видим какво става. Аааа, интернета ми! Аре!